Здравейте, здравейте! Днеска ще правим коледни къщички. Вече малко сме започнали. Такава на Хензел и Гретел. Тук сега до половината сме стигнали на тези неща, които правим. За вече залепвам с глазурата. Нищо не става. Общо взето. Общо взето всичко общо е взето. По-наставата! Ето Кажете повече. казах ви, че нищо не става. Нищо не става. Повече да има. Нищо не става. Ho! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!